Здравето започва от червата. Чревната флора е като градина и ако ние не я подхранваме с фибри, ферментирали храни и разнообразие, започва да увяхва. Погрижи се за вътрешната си екосистема. Чудили ли сте се защо е толкова важно това? Нека ви разкажа. Нашата чревна флора е дом на милиарди добри бактерии, които играят жизнено важна роля за нашето общо здраве. Тези микроби не само, че помагат за усвояването на хранителните вещества, за изхвърлянето на непотребните вещества, но също така влияят и на имунитета, настроението ни, дори кожата ни. Храната е в пъти с влошени качества и това води до влошаване на нашата екосистема. Ето защо има толкова пряка връзка между червата и депресивните състояния, които са толкова наболял проблем в днешно време. А как можем да поддържаме тази градина в цвят и свежест? Ключът е в храненето. Храни богати на фибри, като зеленчуци, зърнени култури, те са в основното гориво за вашите добри бактерии. Ферментирали храни, като кисело мляко и кимчи, също предоставят жизнено важни пробиотици. Разбира се, добавянето на добрите пробиотици би било отлична подкрепа. А когато подхранваме нашата чревна флора с разнообразни, питателни и ферментирали храни, имунната ни система става по-силна, настроението ни по-добро, а кожата ни блести от здраве. Виждате ли, един прост акт на грижа за вашата чревна градина може да направи чудеса. Ето защо аз и семейството ми поне 4-5 дни в месеца подкрепяме нашата чревна флора, като приемаме пробиотиците ацидофилус и бифидус комплекс. Два вида полезни бактерии, които нормално живеят в нашия организъм. Благодарение на тях се радваме на добро здраве, щастливи дни и отглеждаме здрави и спокойни деца. А ако вие имате нужда да подкрепите здравето си и се чудите как, свържете се с мен и с най-голяма радост ще ви помогна. Здравето започва от червата. Чревната флора е като градина и ако ние не я подхранваме с фибри, ферментирали храни и разнообразие, започва да увяхва. Погрижи се за вътрешната си екосистема. Чудили ли сте се защо е толкова важно това? Нека ви разкажа. Нашата чревна флора е дом на милиарди добри бактерии, които играят жизнено важна роля за нашето общо здраве. Тези микроби не само, че помагат за усвояването на хранителните вещества, за изхвърлянето на непотребните вещества, но също така влияят и на имунитета, настроението ни, дори кожата ни. Храната е в пъти с влошени качества и това води до влошаване на нашата екосистема. Ето защо има толкова пряка връзка между